Аз съм Мартин Радулов, съм управител на Мати Ивентс. Днес се намираме в зала Арена София, където ни очаква най-интересното, може би, събитие за тази година – мача между Григор Димитров и Новак Джокович. Новак Джокович идва за първи път в България и много се радвам, че точно ние сме домакини на официалния коктейл. Винаги има. Винаги има гъдъл в корема. Всяко едно събитие е нещо живо, което не се повтаря с нищо, което се е случвало преди това. Когато говорим за големи събития, това, което не виждат хората, е всъщност това събитие как е създадено. Всичко, което се случва, за да се случва плавно, то е предварително много добре планирано, много добре разписано, много добре зададено като отговорности на различните екипи. Добри ивент мениджмънт не ръководи добре едно събитие, а добри ивент мениджмънт отива с добър план и не трябва нищо да прави на едно събитие. Общото между тениса и кулинарията бих казал, че е традицията и това, че винаги има какво ново да видим. Тази вечер хората могат да очакват едно страхотно шоу.